First, don't stay in Africa. He have made respawn. When outside in game, the your red chest is not reload, but when your play game, he have loot 30 minutes. Първо, не стойте в играта, когато стоя в АК. Когато си вънка от играта, твоя съндък, той не зарежда. Но когато играеш играта, той зарежда за 45 минути. Добре, сега аз отварям моя съндък.